какво денят на бащата е различен за теб кинопроект? Този път кое беше различното? Ами ролята е съвсем противоположна на това, което съм играл досега и което даже, да кажем, ако имам някаква амплуа, това е съвсем страни от нея. Даже имах и съмнения въобще трябва ли да се захващам с това, обаче и режисьора, и продуцентите така ме убедиха, че ще е добра провокация и че ще се получи хубав контраст. Кое те пречупи? Когато погледнеш сценария, казваш си, бе, може би това не е за мен, дали ще се получи? Имаш ли вътрешни колебания, дали ще стане едно нещо? Сега имах вътрешни колебания, не дали ще стане, защото от мен ми хареса историята, изобщо цялото, обаче се притеснях дали аз ставам за тази роля и дали ще се справя.